Представям ви Бисера Дживодерова, рецензент на книгата Капан за тинейджери, наръчник за родители, как да предпазим детето си от хазартна зависимост без стрес и конфликти, с автори Мирослава Петърчева и Румина Бобева. Тази лекция е посветена на рисковете в дигиталната среда и по-специално на нарастващото влияние на онлайн хазарта върху децата и младите хора. Насочваме им внимание към механизмите на въвличане, скритите зависимости и ранни сигнали, които е важно родителите да разпознават на време. Има книги, които се раждат от необходимостта от тях. Тази книга е точно такава. Тя е първата в България, която говори за зависимостта на тинейджерите от хазарта. Нещо ново, свързано с нашето време. Авторките на книгата Румина Бобева и Мирослава Петърчева имат много добра видимост към проблема, защото Румина е била 8 години крупие, след това менеджер, а пък Мирослава Петърчева е психолог с дългогодишна практика с тинейджери и с много специализации. Те са създали тази книга, защото детето е най-важното нещо и за семейството, и за обществото. Книгата се състои от две части, два раздела. В първия раздел Играчка-плачка авторките анализират появата на хазарта и как децата днес успяват, въпреки закона за хазарта, да участват онлайн в казина. Хазарта е много старо забавление за човечеството. Още преди 40 години се играе хазарт в страните. Хазарт означава зарови. Така че първите хазартни игри, това са игрите на зарови. По-късно се появяват и картите, игрите на карти, а през 18 век се появяват и рулетката. Хазарта е забавление и за мъже, и за жени. С хазарт се занимават хора от различна възраст и от различни социални слоеве. Често хазарта се появява при мъжете в по-ранна възраст, но при жените зависимостта на хазарта е много по-голяма и те много по-бързо стигат до крайните етапи. Когато вече личността е напълно обезличена и зависима от хазарта. Има закон за хазарта в много страни, който предпазва учениците и младите хора до навършване на пълнолетие от участие в хазартните игри, в казината. В България хазарта също е забранен до 18 годишна възраст, както в онлайн казина, така и в реални казина. И въпреки това, много малолетни и непълнолетни участват в него.
Защо? Защото имат хазартна зависимост. А тя се появява заедно с други зависимости. Например, зависимост към смартфони. Има много ученици, които не могат да живеят без да наблюдават на смартфона си какви са най-новите съобщения в мрежата. Има и възрастни такива, и това пристрастяване към да си вечно в мрежата също оказва влияние да се пристрастиш по-късно към хазартните игри онлайн. Интересно е, че много ученици и млади хора, които обичат електронните игри, също са подвластни на склонност да започнат да играят хазарт онлайн. Онлайн казината предлагат много възможности и младите хора, особено тинейджерите, с много по-лабилна психика, се улавят в техните мрежи на безплатни игри, на реклами, в TikTok, в Facebook. Как можем да разберем дали нашия тинейджър е зависим от хазарта? Ами, това, че той постоянно планира как да спечели повече пари от хазарт, това, че в неговите финансови карти се появяват едни транзакции, които са необясними. Това, че той много често се осамотява. Това, че много често той е с компютъра си или с смартфона си. Това, че бяга от семейни мероприятия, сбирки, тържества, че зарязва приятелски кръгове, че вече в училище резултатите му са много по-ниски, че около него се появяват едни по-съмнителни приятели, може да ни наведе на мисълта, че нашето дете е склонно към хазартна зависимост. Хазартната зависимост, това е зависимост да играеш хазарт и да не можеш да спреш. Хазартната зависимост не е просто удоволствие. Хазартната зависимост не е просто развлечение. Хазартната зависимост е едно психическо положение, едно разстройство на личността, което променя химията на мозъка, така че този, който е обсебен от хазартна зависимост, да иска да играе още и още, да иска да залага още и още по-високи залози, да не може да спре, да не може да се откаже и това да доведе до някакви последващи промени в неговото поведение, като това да търси непрекъснато пари от приятели и близки, от родителите, с някакви необичайни извинения, че му трябват големи суми пари.
да се опитва да продава ценни вещи от дома, бижута, да бърка в портмонетата на родителите си, да ползва техните кредитни карти, за да дойде един момент, когато той ще посегне да открадне навън нещо, за да може да се набави пари да играе. И ще се отзове в полицията заедно с родителите, а това може да се повтори, потрети и вече има и правни проблеми. Казината днес, особено онлайн казината, са забранени за тинейджери до навършване на 18 години. Но въпреки това има много вратички, които този, който е зависим от хазарт, бил той момче или момиче, се възползва да играе. Значи, той може да играе под чужда самоличност. Може да използва документи на по-големи брат, сестра, роднини. Може да открадне документи и да се възползва от тях. Може да играе в частни мрежи. Може да играе в неформални мрежи, къде са залагания. И може да играе с криптовалута, с електронен паспорт. Така че, въпреки сериозния закон на хазарта в България, който е допълнен през 2024 година, тинейджерите, които са с хазартна зависимост, намират своите вратички, за да играят отново и отново. Как родителя може да подходи към своето дете, като разбере, че той е с хазартна зависимост? Първият начин е да седнете и да говорите открито за неговия проблем. Вторият начин е, ако разберете, че той е вече много зависим, да се обърнете към психолог. Има много психолози, които могат да помогнат на вашето дете, на вашия тинейджър да се избави от зависимостта. Защото химията, която се получава в мозъка с хазартната зависимост, е обратима. Така че има прозорец, има път за вашето дете да се освободи от хазартната зависимост. Втората част на книгата, втория раздел е "Спасение има". И там двете авторки много подробно изследват какви са пътищата, за да може да се помогне на тинейджера, който по един или по друг начин се е пристрастил към онлайн казиното. Има 3 типа родители. Така е условно. Общо взето, те преливат един в друг. Първият тип е авторитарния. Това е типа, когато родителя говори, заповядва и иска да става точно така, както той е пожелал. Вторият тип е либералния. Тогава родителя е като приятел на тинейджера,
но не може да сложи точните бариери за поведение. И двата типа не са здравословни за тинейджър с хазартна зависимост. Третият тип, авторитетния, е най-добрия, най-рядко срещания, но и най-подходящия за въздействие върху тинейджъра. Това е когато родителя хем е приятел с своето дете, хем и много ясно и много точно поставя граници, докъде могат да бъдат свободите на детето за действие. След като разберете, че детето ви е с хазартна зависимост, моля ви, не правете сцени, не дигайте скандали, не го тормозете, не го обиждайте. Просто потърсете някакъв път, дали заедно ще се преборите с зависимостта или ще се обърнете към специалист. Но децата в пубертета, тъй наречените тинейджери, са с много лабилна психика. Те нито са деца, нито са възрастни. Някой път реагират като възрастни, а някой път като деца. Не са си изградили още своята личност. И точно за това те са и най-податливите на различните зависимости. Както към хазарт, тъй към наркотици, тъй към алкохол. Казах ви, че днес голяма част от тинейджерите са пък зависими от интернет. И това е нещо, което и специалисти, и учители, и родители отчитат като факт, но все още не е намерен пътя да се направи така, че телефона да не бъде първия приятел на детето ни. Още от ранна възраст трябва да има връзка между родителя и детето. Още от ранна възраст трябва да прави заедно много неща. Да спортуват, да готвят, да съдят, ако имат градина, цветя, зеленчуци, да се занимават с четене, с писане творческо, с рисуване, да ходят на екскурзии, на пикници. Трябва родителя да бъде близо до детето си, за да може да му помага, когато има някакъв проблем за разрешаване. Хазартната зависимост е един много, много сериозен проблем. Какво може да се направи преди да стане хазартно зависимо нашето дете? Можем да направим така, че по някакъв друг начин да му доставяме удоволствието, което той иска, да му набавяме допамин за мозъка и да го ангажираме. Затова в тази възраст, а според мен и още много по-рано, трябва да насочим нашето дете към спорта.
За предпочитане са колективните спортове, защото там на тинейджерите се създава чувството, че са част от екипа, чувството, че имат подкрепа, чувството, че са важни, че са значими, че без тях отбора не може. И тук е мястото на родителя да бъде до детето, когато има важен матч, важна спортна изява. Хубаво е, ако родителя спортува, заедно да тичате, например. По този начин хем ще спортувате, хем ще беседвате, когато тичате или след тичането. Искам да споделя един мой опит като майка преди години, тъй като аз не спортувах, но знаех колко е важен спорта за моята дъщеря. Водеха на стадиона в Велико Търново, където има достъп всеки без пари, и сядах на една пейка, а тя тичаше по стадиона. Тичаше един кръг, спираше, окръжаваха, тичаше втори кръг, пак спираше, пак приказвахме, пак я окръжавах. Купих и постилка специална да прави гимнастика в къщи. И когато станеше малко по-раздразнена, аз си казвах, вземаш постилката и почваш да правиш гимнастика. Така че, от собствен опит знам, че спорта помага на всяко дете. Освен спорт, други занимания са да го запишете в различни клубове, където ще му повишат и културата, и знанията, и където той ще запълва свободното си време и ще получава положителни емоции. Има толкова състави за пеене, за музикални инструменти, има театрални състави, има клубове по рисуване. Вярно, че сега те се заплащат, но там детето, което е склонно към хазартна зависимост, може да уплътнява свободното си време и да намира хубави преживявания, хубави чувства и емоции и да не мисли за онлайн игрите и да се отдалечи от онлайн казината. Напоследък психолозите препоръчват за тези тинейджери, които нямат склонност да рисуват, да се занимават с изкуството мандала. Мандала, това са едни форми, които се отцветяват в различни цветове. Но да отцветиш мандала се изисква много търпение, много време и се постига едно много хубаво, задоволително чувство, когато видиш какво се направи, каква красота се създава. Хубаво е, когато се отцветява мандала, да участват и родителите. Не е задължително мандалата да бъде отцветена наведнъж. Може да бъде оставена и за следващия ден. Хубаво е, когато родителите са близо до децата си и дори да се получи някакъв фал
в развитието на тинейджера, той да залитне към хазартна зависимост, той да бъде до него и да не го укорява и да му помага. Винаги нашето дете трябва да разчита на нашата подкрепа, винаги да знае, че ние няма да го укорим, няма да го гълчим, няма да го обиждаме и ще го помагаме за всичко. Тази книга е много, много интересна, защото макар и за сериозна тема, много актуална днес, не само в България, а и по света, тя е написана на достъпен език, така че всеки родител да разбере какво трябва да проследи в поведението на своето дете и какво трябва да направи. Мисля, че тази книга трябва да се чете от всички родители, не само от родителите на тинейджери, които са склонни към хазарт. Тя трябва да бъде едно помагало, защото никой родител не е застрахован, че неговото дете в един момент няма да пристъпи много тънката граница между електронните игри и хазарта, между любимия компютър или любимия телефон и хазарта. Така че, родители, моля ви, прочетете тази книга. Тя се продава онлайн. Тя е концентрирана есенция на този сериозен проблем и се опитайте да предпазите вашето дете да не попада в хазартната зависимост. А ако то попадне, заедно с психолог търсете път да излезе от нея. Благодарим много за безкрайно ценната информация. Много малко хора си дават сметка изобщо, че съществува такъв проблем не стига всички други зависимости, на които са подложени младите хора и въобще всяка част от обществото. Ами наблюдаваме пандемия от хазартна зависимост в България. Няма да цитирам точна цифра, но ставаше въпрос за милиарди левове, които са изтекли в тези онлайн казина. Представете си какъв ресурс е това, отделен от всяко едно семейство. Аз също мога да споделя, че с мен се свърза член на едно семейство и който е хазартно зависим, и трябва да ви кажа, че трагедията е жестока, там се губят жилища, там се съсипват всички членове на семейството и положението е направо страшно. Така че ще търсим всякакви варианти и ресурси, за да всеки от нас трябва да ги намира, да се подкрепяме в семейството и както споменахте, нека не търсим вината в един или друг, а да се подкрепяме и взаимно да си помагаме, защото изкушенията са буквално навсякъде и да си признаем, че всеки един от нас малко или много има една или друга степен на зависимост, особено към електронните устройства, но просто децата са още по-податливи и това означава да си съсипят понякога и целия живот. Така че трябва да правим всичко възможно, да бием аларма и да вземаме решения какво правим от тук нататък като общество.
Благодаря много за отделеното време. Аз благодаря, че създадохте този фестивал.